земята и в момента обработват, при което местните хора, останали без работа с върнане на село, нито имат достъп до земя, нито са допуснати в обработката на земята, тъй като при монокултурите техниката е изключително трябва да бъде модерна, с повишена мощност и тяхната техника в селото на практика се използва. И въобще беше интересна картинката. Това ще бъде най-бедната община в Европейския съюз, село Бойница. И ние това, което целим с този семинар, първо да покажем да покажем проблемите, свързани с хранителната независимост. После да направим една дискусия. Да видим как можем да обърнем нещата, така че хората да имат достъп до хубава храна, като има достъп до земя и малките фермери да не изчезват в България. Имаме един доклад, който е за да го видим. Ще го покажем, но на сайта ни има един доклад за малки фермери в района с Родопите, Родопския район, как ще изчезват, как ще борят с следовите проблеми там, с изкупуването. И това последствие ще дискутираме тези въпроси. Ако сега да започнем с първите прожекции. Първото филмче вие към Красина